Ми дръж си го като твой. Кой си го взел тук? Гацон! Я дръж, я направи така, направи така. Направи така. Гацо! Призвани Шамар. Гацо! Направи така. А, така, дръж сега, това е яки. Ванка, вземи тия... Чакай, бе! Вземи тия ората, къде не е такова? Защо? Защо? Какво е? Какво е? Защо? Чак, ма... Ма, що се отдължаш? Ела тук, бе! Я помогни на хората. Иване, помогни на хората. Вие защо хората не им взимате? Я се бери на хората якитата. Ела тук, бе! Е, там! Ела тук, гацо! Остави Иван да се занимава с тия организации. Ма, толкова стане началник, той ще ни изтрепе, а знаеш. Да. Но и само да ме варят. Айде. Покойно, бе, дигна кръвно, бе. Ей. Ей, чапа толкова, бе. А, и... Чуваш ли, искам спокойно.